Мъжът Делта е най-разпространеният тип мъж в социално-сексуалната иерархия. Те са гръбнакът на обществото и са нормални момчета, които водят средно статистически начин на живот, имат нормална работа, допринасят за обществото и се гордеят с този принос. Но това е и архетипът, който е най-вероятно да се придвижи нагоре или надолу в иерархията, когато се развие или когато самата иерархия се измества и променя. Криминалният телевизионен сериал «Декстър» дължи популярността си не само на завладяващия сюжет, но и на главния герой – Декстър Морган. Този харизматичен мъж от тип Делта издирва ненаказани убийци и раздава правосъдие, като прави света по-добро място. Какво представлява мъжката енергия? Кои са 6 типа мъже? Към кой тип спадаш ти и как да разбереш от кой тип са другите? Отговорът на тези и още много въпроси относно мъжката социално-сексуална иерархия ще намерите в книгата «6 типа мъже».